Здравейте хора, днес ще играем на Kingdoms и Words. Аз съм се развил, просто ще ви покажа колко съм се развил. Нещо като интервю на играта. Убиха ме. Да бе. О, магийка. Тук имам. Ще нападаме. Аз заради това съм подготвил толкова голяма армия. Тя ще нападнем. Чакай. Тук пада пари. Пълно. Майко, колко много пари. Чакай сега. Да се видя армията. Те магийките. Ето това са моите магийки. Тази, чакай. Тази и тази. Това са ми героите. Този. Ай, стига бе! Този. Това са. Аз тук конете съм отключил до третия конник. Не, чакай бе, нямам още един герой. Тук съм отключил до третия рицар. Най-силно са тези втори. Дай сега се освобождаваме. Той е мой стрелец, бе. Давай, бата. Добре. Защо те два пъти, бе? Мис, Сега, ето ще бъде убит. Ето, нали го виждате? Умирали е, си умира. Критика. Още малко му остана. Мис! Сега магийка. Аз просто. Критикал! Супер! Супер! Без един умрал. Изящо е! Yes. Сега, на разходка и с моето селце. Чакай малко, Добре, ще. Ето, това тук, тази къщичка ми дава пари. Тук си гледам за наградите.
тази. Двойната къща за пари. Това не знам кое е. Той и някакъв дворец. А пък и тук задържа рицарите да ме защитават града. Ако примерно някой дойде да го нападне. Морято слагам. Това не знам за какво се вижда, защото не съм отключил нищо още. Беше разрушена сграда. От и тук аз си избирам хората. Да, това вече се къщите. Това от тук си избирам конници. Тук това съм се сложил като декор. И това също. И тази лампа също. Чакай да бия нещо. Да. Тия кули всъщност аз не знам за какво служат. Но трябва да ги купувам. Това са мините. Отключил съм. Окей. Чакай, къде беше? Ето го. Тук е шивашкото ателие. И тук слагам. Това ще е след 3 часа. 4 часа. Това ще е след 1 час готово. Ето тук слагах един фонтан. Като цяло се усето мен на кефа и тази игра аз не се трия. Имаме откакто ми купиха телефона. А пък от и тук това са за дърветата. И тук има много. Тук ще за дървета. Това след чак 8 часа ли бе? Реванш искат тия. Чакай, аз се взема хората. Някой друг път. Чакай. Нали това правя? Давай да премахвам. И това са ми вещите между другото. Вещите. Но останаха само 3 магийки, защото използвах едната. И това смятам да свършим клипа. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате. Тук съм отключил. Ти какво тъй слънчо гледа ли? Чакай. И патладжанти също. Други такива имам ли бе? Имам. Ай сега да е своя патладжана. След половин час. Това след 2 часа. И това след 1 час. Надявам се видеото да ви е харесало. Дайте палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате. И до